Края просто така му затворих телефона и се паникьосах и това беше. Ма ти нормална ли си да лъжеш така хората? Нямах избор в такъв момент, или лъжеш, или си дет. А сега ще разберем коя е последната лъжа, която вие сте казали. Във вторник излагах нашите, че не е вярно. Здравей! Между другото, това е абсолютна измислица. Аз съм Ти не лъжеш, добре. че... Ма честно. На предишен такъв като тебе, че трябва да сме някъде. Трябва да бързаш. Че ме боли корема, защото тази също каза, че няма да идва и много рязко ме заболя стомаха. Трябваше да прочета две глави, ама прочетох една. И мама разбра ли, че си излъгал? Че излагах някой, че имам пари, а всъщност нямам пари. Май не. Май не. Сега ли разбирате? Да. Опа, съжалявам. Ето ти мистер Стикс да ми простиш, че те разобличих. Всички сме го правили, така че подаряваме ви мистер Стикс да си хапнете. Заповядай, зависи. Да ви кажа моята лъжа. Стига им казва. А вие напишете в коментар коя е последната лъжа, която казахте.